С Team Vision България работим от 8 години вече, като много разчитаме на тяхната подкрепа. Те работят по нашата система още от самото и внедряване през 2008 година и постоянно имаме нови доработки, внедряваме нови модули и гранули. Изцяло разчитаме на Team Vision за поддръжката на системата си. Огромна част от работата, която свършиха колегите, е във връзка с нашия CRM. Това е модула за мобилна търговия, който разработиха преди повече от 6 години. На този модул най-вероятно държим голяма част от лидерската си позиция на пазара за води. В момента има около 42-3% от водите държим. Благодарение на Team Vision също така имаме разработена доста стабилна система за бизнес интелигенс. В момента планираме апгрейд на системата си към последна версия 2016, като очакваме в края на тази година да имаме продуктивен старт.